техничка. Анди, айде там е най-напред. Накарай ги после да дойдат. Анди, не толи. с телефон ще снимаш? А да ето се Е, сега ще пеем. Айде пейте. Толи, нямам 3 ръце. Айде, готово. Айде. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Annie. Happy birthday to you. Браво! Как ще духаш? Духай. Как ще духаш? Духай. Духай, Ани! Айде да духнеш свещичката. Как? А ти не и майката не. Не, виж свещичката. Заедно искам да го вземе. Айде да иди за. Ето си. Абе, сега Духай. Айде. Браво! Айде, другите Айде, ма някой дайте за палка. Пак ли? Те другите ще духат сега. Нищо едни уши. Айде, пак да запалим свещичката. Айде, 3 и 5, духайте. Абе, вие сте искате ли пак? Да! Айде пак, айде още. Още един път ли, добре? Най-малко още един път. Чакайте. Чакайте, аз ще кажа. 3, 4 и... Айде, всеки да си избира животни, които иска. Айде, Толи! Последен си. Това сега ще избрана. Сами си го ради. Не е по-малко точно. Толи. О, трета група на детската градина. Толи, сега ще ми читам тези да си ги слагаш там. И стърва. Ани ми се събраше първо да си яде. Точно свърши батерията. Има кабел. Не знам къде ти е кабел. Дай да снимам. С хората снимаш. Дай нещо да другия учителя лесни. Как Толи, дай това да го дадем на Ради. Айде другия тигър да тебе. Ето, Ради. Ради, внимава, има клечка. Дай ми другия тигър. Чакай да снимам. Другия тигър е за Толи. Твоя тигър се къпва в езеро. Получаваш цялото езеро. Чакай. Цялото езеро. Цялото езеро. Не, аз искам да. Айде, давай. Ох, изпадна. Не мога. Чакай,